И здравейте хора, днес ще снимам видео за новата ми горел, която си направих преди малко. Това е горел, която е лесна за правене. Трябва ви две кенчета и спирт. Но не го правете вкъщи, защото е много опасно. Не ви го препоръчвам. Сега ще видите какъв ефект. И да започваме. Така започва, трябва да се нагреят горивата, които са в основното кенче. Започваме. Ето това е самия помък. Добре се получава за сега. Воу. Това е горелка. Свърши. Не, всъщност не. Не е свършило. Това беше хора. Надявам се ви е харесало. Не се прави много трудно тази homemade горелка или flamethrower. Въпросът е, че не трябва да правите вкъщи, защото е много опасно. Видяхте за какво става въпрос, какъв пламен вади. И до скоро!